с едно изказване колега Кръстев, който по някакъв начин така удари печат върху Гайдаровския форум. Даде своя отпечатък и предизвика мини скандал. Вие бяхте там, кажете какво всъщност стана? Какъв беше този сблъсък? Ами, за първи път чуваме човек, който е близък до Кремъл, до президента Путин, който да казва, че Русия е на страната на губещите. Дори както днес забелязах и в медиите, и в обществените кръгове, се забелязва един такъв особен негативизъм към изказването на Герман Греф, защото едва ли не той е казал, че страната се намира в полето на дауншифтерите, на губещите, на хората, които просто вероятно се изгубят. Губили вероятността да могат да се справят с кризата в страната и с новите предизвикателства. Имаше скандал и той беше по-тих, но така или иначе беше явно разчетен обаче от всички анализатори и хора, които присъстваха на влиятелния Гайдаровски форум. Един от тях беше безспорно изказването на финансовия министър Антон Силуанов, който заяви, че това, което става в Русия, напомня много на кризата от 1998 година. Наложи се лично премиера Медведев да казва, че не може да се правят подобни аналогии днес с този период. Този период, разбира се, е доста болезнен за Русия, защото тогава имаше възможност да дойдат други сили на власт в страната. А сега се свързва по пътя на аналогията с това, че може опозицията да спечели властта и президентът да трябва да управлява самотно от Кремъл Русия. Дори Медведев, който е по-скоро към либералните политици, принадлежи към техния лагер, каза, трябва да очакваме най-лошия сценарий. И нещо, което е много любопитно, макар официално да няма съобщение, но в Москва, който говори, не говори без някаква официална санкция, вече се говори за приватизацията на външно-търговската ВТБ, за приватизацията на Сбербанк, на Греф и за приватизацията на Роснефт. Което означава, че наистина всякакви буфери са изчерпани. Абсолютно. Търсят се в момента всякакви възможни сценарии, за да може да се реши финансовия проблем, пред който се намира страната. Дори и това, което днес каза отново министърът на финансите Антон Силуанов, че чака до дни просто да му бъдат предоставени програмите на всяко едно министерство за 10% съкращение, от което трябва 700 милиона евро да бъдат спестени в руския бюджет. Виждате, Нали видяхте това изявление на Ришкин, който каза, няма да има механично рязане с по 10%. Тоест, сега ще трябва да се избира между така болезни... Доброто и по-доброто, да, и излишното в някакъв смисъл, да. Какво? Руските медии дори бяха взели, РТБ беше взел интервю от Симеон Дянков. Видяхме какво казва Греф. Търсят се източници на реформаторска сила в Русия. Може би Кудрин подготвя своето. Това е бившия заместник финансов министър и близък човек до Путин. Кудрин може би се готви да се върне във властта или... Да, има такива очаквания. Днес говорих с един мой приятел, който се намира така в средните равнища на Кремъл и го попитах така неофициално, доколко е възможно да се завърне Кудрин, който също доста разкритикува позицията и политиката в момента водена в Русия по отношение на финансите. Той ми каза, повярвай ми, че наистина се търси в момента място за това къде да бъде Кудрин, в кой от секторите на правителството да бъде. Остава ли да видим дали наистина така ще се случи. Но при всички положения за варианта Кудрин в завръщане в кабинета се говори от поне от 2-3 седмици. И вероятно предстои да видим дали това ще се реализира в пълният му мащаб. И до края да кажете, колега Кръстев, има нещо много интересно. Има смекчаване, ако не на риториката на Кремъл към Анкара, то на икономическите санкции. Бяха отворени така широки врати, през които турските фирми да могат да се върнат на позициите. Строителство, плодове, зеленчуци и дори
Кой каза, че е възможно възстановяването на Турски поток? Избягаме името. Мисля, че беше министра на енергетиката. Да, той каза, че да, каза нещо много любопитно, което България си струва да бъде анализирано от енергийните експерти, че се радва, че все още Турция не е премахнала разрешителните за строежа на, на Южен поток. На той Южен е или на Турски? На Турски поток, разбира се, на Турски поток, извинявайте, че не е премахнала тези разрешителни, което е така добър знак и сега предстои да се договорят Европейския съюз, Турция и Русия в някакъв смисъл, за да могат да решат този въпрос. Но вижте, Русия има много специфичен поглед към Турция. И той се базира на това, че разбира се, в момента за Русия, Турция е един много добър енергиен пазар. Това не трябва да се забравя в никакъв случай на думата. Търговията с газ, която осъществява Русия... А освен това и строителна и много добър строителен партньор. Защото иначе как ще стане, как ще бъдат построени всички тези... Трябва да завършим тези обекти за европейското първенство. Да, дори обаче, само ако ми позволите една секунда, една ремарка, която е страни от Турция, свързана с Иран. Но Русия си позволи да направи забележка на Иран, за това да не си позволява да прехвърля част от зеленчуците на Турция през своя територия в Русия. Сами разбирате, че динамиката е много голяма. Но Лъж Вериша продължава. Много ви благодаря. Изключително интересни свидетелски думи на Николай Кръстев, кореспондента на Българското национално радио.